всеки, който има купа и върти, искам да си мислите, обичам те. Обичам те и това е енергията, която изпращате на себе си и чрез звука на всички, които го слушат. На цялата група. Дори първата чакра, която е най-силната и най-мощната, виж, тя звучи като същата, като нашата. Усещате ли, че няма разлика? Значи, вчера и днес съобщението от ангелите през цялото време е ние сме едно. Купите ви го доказват. Ще кажа, звучи като едно. А всяка една купа е свързана с различна чакра. А сега сме като едно. Аз те обичам. Те звучат различно, като ги сложи близо до ухото, обаче в комбинация с всички други станем едно. Виждате ли колко малко му трябва на човек? Чудно. Фотоапарата е тук. Е там отзад. Много хубаво. Виждате ли, няма начинаещи, няма напреднали, всички сме едно. Един да има, който да дръпне цялата група нагоре, цялата група следва. Това ти казах в Кундалини йога. Не се притесняй дали си начинаещ или напреднал, всички сме начинаещи. Зависи от това, колко е интуитивен и колко е отворен, защото един човек да свали тази скрица от светлина, той е по цялата група. Виж, няма разлика тук, няма разлика в звука. Различна големина, различни ръце, виждат по различно. Виж, дори неговата, виж, дори неговата купа звучи като с нашата. Тя е първа чакра. Чухте колко е мощно и силно. Значи, коронната чакра дигна и първата чакра звучи като една. Виждате? И няма начинаещи в свирането с купи или с гонки или с първила. Всички сме едно. Е така и в живота, така и на земята. Всички сме едно. Невероятно. Нали? Ще започват да вибрират. Тези, които имат такъв тип от метал, те вибрират също. И ще усетите как вибрацията започва вас да ви променя. Да, представяш? Малко ще ви поискате също. Чувате ги, нали? Независимо коя част на залата се намирате, усещате как е една. Сякаш, ако си затворите очите и да видите, че има повече от една купа, звука е един. Виждаш как звучи едно? Това да вибрира повече за това. Хайде сега всички да изпратиме отново вибрацията Аз те обичам. Аз те обичам. Сега чрез купата телепатично изпратете енергия. Оставете купата да вибрира, да свири, а вие си мислете телепатично. Аз те обичам. Който има нужда от този звук, от тази любов, ще ми чуе. Аз те обичам. Невероятно. Изключително, нали? Вижте колко хора има група, погледнете, мъже, жени, няма разлика. Всички сме едно. Невероятно. Тези, които има вибрираща купа, в момента вибрира в сърцето и аз те обичам.
Аз те обичам и ще ви промени да обичате себе си. Аз съм сигурна, че вече се обичате. Много добре. Мерси, Жоро. Чудесно. Невероятно. Това е усещането, което не може да покъсне за без нищо друго. Трябва да го усетиш и да го изпиташ. Чувството да бъдеш едно с другия, да не еднакво мислиш хора като тебе. И ако ми е хубаво, може да се усмихнете. Окей, да се усмихваш, като си виж некова. Не, няма нужда да ги чистиш, те се чистват сами. Вибрацията, звука, той чисти. Иначе няма да си бъдеш привлечен към купата, ако нямаш чиста енергия. Няма да пее. Докато ти не свалиш енергията в сърцето, те няма да пее. Невероятно. В момента, понеже сме в аурата, да ни изпращаме до господин аурата, всичките сме в аурата, но тук регулираме всякакъв цяло държава. Окей, момичета и момчета, това беше много приятен завърших на такъв невероятен уикенд. Как е хубаво? Звука е хубаво. Вибрацията и звука, като виждате, той не хубаве. И самотито звука на хубавата или не го отива там, където трябва да отидеш. Вие умишлено не го насочвате. Всяка хубава, която използвате, вибрира на различни червена и изчиства различни енергии. Имаше един много интересен материал, който написа и едно интервю с мен.